На всички, аз съм Digital Gaming и в днешния епизод снимам на Skyward в Guildcraft Network. Може би ще сложа линк в описанието, ако не забравя. Мисля да заснема няколко, поне 2 или 3 игри в момента, понеже не знам и аз. Но ще бъдат качени на... Кога? 17 би трябвало да сме, днес не съм сигурен, ще погледна в календара по-късно. И като гледам, западнаха хубав лут. Нека си оправя работи, пустоти. Не знам как се чувам. Надявам, че е добре. Тук меч, лукове, така. Ръжка мит... А, чакай. Чакайте. Имам изкупителна жертва. Не, ще ръшна на центъра докато мога. Не, знаете ли какво? Отказах се. Ще ръчна онзи до мен. Късмет, че мога да чупя тук работи. Този като не ме гледа, нали? Да. От сега казвам, че ми е може би втората или третата игра в живота ми, която играе Skywars. Да, между другото в същия сървър има и Eggwars, има и UHC, Hunger Games и всякакви неща. Вие сигурно повечето хора го знаете самия сървър, но за всеки случай... Опа! Не, майка ти! Ой, чирашкар. Майната ти. Айде! Майната ти. Ето го. През много случаи съм голямо съм про с лъка, тъй че... Чай, че стана без стрели. Няма ми храна, майко мила, че ще стане страшен. Че по-скоро по-скоро играя Hunger Games, колкото Skywars. Една пържолка да ми бяга дали, бе! Нищо. Аз съм смел, силен, давайте към другия, който го няма. Да, самото сървър, че доста яко, а на мен ми харесва. И без това съм и без премиум акаунт. Да, може би следващия месец няма да качвам никакви епизоди, никакви клипове, защото ми е много отворен графика. Буквално от морето отивам на Мусала и от Мусала отивам пак на море, тъй че ми е доста натварено и не мога да снимам въобще, защото тези пътувания са в рамките на един ден, връщам се за един ден и пак тръгвам. Пак ми лаги за пореден път. Кога ли не ми е лагило? Ай, кажете, бе. И сега така ще ма рово пак ни назад, чак няма да се представя, сигурно вече съм мъртъв, ама... Да, вече сигурно съм мъртъв. Изгубена връзка, времето изтеча. Вау! Ще се върна, сега се струва игра. Така, ето ме с втората игра. Да видим сега, пак ли ще бъде същия шит или... Да, давай, абе, остайте. Така, хубав лут. Любопитно ми с кашички. Unbreaking 2. Страшни са. Нали ще му пазят всичко. Това вече ще му пази. Това беше хубаво. Други честове, други... Ей, падна ми се вече. Най-после. Така... И... Какво да правя се? Не, чакайте. Там да седа? Не. Мисля да отида оттам. И оттам мисля да се прехвърля към онзи. Който няма да излезе, го пострелвам малко. Който явно е бил до сега АФК. Но го цепвам с лъка. Бързо тук го няма. Хайди. И да, надявам се
поредицата ми на синглплеера да се получи, да ви харесва. Последният епизод, който качих, беше леко шит, защото обърках при това. Ай, където бъде? При обработването нареди грешните клипове. Пак нечупливост. Сложи грешните... Ай, къде? Разбирате ме? И ги обърках. Но за следващия епизод няма да има такива проблеми. Надявам се. Много. Майка ти... Мразя Skywars. Ти е най-отвратителното нещо. Много мразя. Защо въобще слагат такива... Слагат същите топки. Знаят, че са отвратителни и пак ги слагат. Добре. Ами аз ще се върна с другата игра. Така, ето ме и с третата и може в последната игра. Този път ще се надявам да спечелим, защото ми е малко досадно постоянно да ме блъскат с снежни топки. Не знам как останалите хора го избегват той, когато снимат и играят на... Обаче ме дразни и искам да разбера как става. Опа, пусна съм го. Така, тук нямаше кой знае какво, но... Айтамите са си айтами. Окей. Тук бутушките трябва да ги сменям. И той трябва да сложа. Събрах някакъв гир. Rush middle. Вече ми писна. Rush middle. Няма никой около мене. И да, ако искате още... И ако някой гледа клипа, разбира се. Ако иска да гледате още... Майка ти! Стига ме, пъти шиваното бе! Гледай го, тос как си направил моста направо бе! Кажете ми! Тос как ни го е блъснал? Или пак тос ако има някой тука? Бачи ще... ще направя една последна, понеже умирам бързо и лесно. Ще направя последна четвърта игра и ще се видим. И така, връщам се с четвъртата и последната игра. Остават 3 секунди. И трябва сега да почнем. Ако пак не ми лагни като гъс. Да, добре, почваме. Докато бях клетката, видях, че няма никой до мене. Поредния лаг. Сървърът ли е шит? Компютърът ли ми е шит? Нямам си и на представа. Някой да ми обясни какво е това, ако въобще някой се досеща. Разбира се. Пак подобен луд като предишния. Не, има някой до мене. Ей, че няма лък. Как така сега игра ще ми се падне, когато имам изкупи перфектната жертва, няма да имам лък. Фак ми, значи трябва да се справим така. Не, чакайте бе. Хайди, чао! Аубидързейн! Аллах Акбар! Фак ми. Тук са много малки островите. Да имах малко повече тук. Майната ти. Не ми е честно. То с това още не ме обстрелял. Това беше ли възможно? Кажете ми. Кажете ми. Речко и пълен. Това възможно ли е? Айде бе, кажете ми. Не може с един скок да ми вземи 3 сърца, да ми вземи почти половината хел и на всичко отгоре да няма ми... Да ме ударя точно веднъж, а TNT-то да не ме е взел и веднъж. Да не ми е взел да има само едно сърце. Кажете ми де. Добре, бях GT до гейми и до скоро.